Ако най-после не ми дадеш нещо, което става за ядене, ще ти изям с копчетата и ципа на панталоните. Момент. Сега идва второто. Шницел по милански фламбе. Шницел по милански? Нека бъде по милански. А сега да го фламбираме. Какво е това, което пуши? Да не би да е бомба. Извинете, нещо за десерт? Не. Нахраних се чудесно. Забравих нещо. Да, забравих да ти платя мръсно щъркелче. Сега ще си разчистим сметките. Свършено е, Чоко. Станах собственик на ресторант.